Каква е сакралната роля на днешния празник за нашата културна история, ще ни представи нашият колега, историкът и заместник ректор на университета, професор, доктор на историческите науки Милко Пълнобърс. Уважаеми колеги, колегата си мен вдигна много високо лестница. Той ми постави една невероятна задача, да знам, че се справя с нея. Аз не крия, че ще дърпам на последно да бъдам на тази трибуна, в този ден. И не защото не знам какво да кажа, а защото познавайки се, сигурно те скандализирам някого и най-много ще завърша действените души и души на някакви съседни статистически патриоти по Христо Ботев, а и ще взема да оставя съмнение в някои хора. Но каквото и да кажа, знам, че ще достигам до възбуждане един от синонимите на Гогола Буди. От електротехниката е известно, че се възбужда електрон, а то е в основата на невронната клетка, която движи мисълта. Ще ви успокоя, няма да влизам в дебрите на езикознанието или биологията, защото е странно пред майсторите тук. Но и за да не скандализирам, ще използвам старото хубаво средство, измислено от хората – хартията. А както всички знаете, тя търпи всичко. И щом тя търпи, вероятно и вие ще имате търпението да изслушате моите думи. Този път ще чета, което веднага трябва да ви наведе мисълта, че се отнасям много сериозно с възложените ви задачи. Всички знаем, че празникът трябва да отдаде почет на просветителите, книжовниците, революционерите и духовните будители на формиращите националния дух българи. През 1922 година с постановление и закон се въвежда празника, посветен на българските будители, ден за отдаване на почета към паметта на големите българи, далечни и близки служители на съвременна България. За патрон е избран неизвестен покровител на България, светият Иван Рилски, и министър Момърчевски признава пред парламента, че възрожденските, цитирам, добродетели, насаждани в душите на поколение в продължение на цели десетилетия, видоха разклатени от отрицателните резултати на войната, преди всичко самотно общество, а оттам в отражението на отрицателните прояви след учащата си младеж. Вечният плач, че младежта не се развратила. Последната се облече по всеки дневието, продължава министърът, забавлителното и лекото в живота. Волност, безгрижи и комисли обадаха душите им и лека по лека те се отдалечиха от ценното и същественото в живота и вина. За него и парламента е ясно, че трябва да се върнем, цитирам, в полумрака на нашето минало, където са големите фигури, на редица българи, които с необикновено увлечение и с една завидна самопожертвователност са служили на своя народ, които не са порегалили ни сила, ни младост, за да вложат основите на нашия културен и политически живот. До тук всичко е ясничко и логично, едва ли има някой против това. Матрицата може да се вкара в учебниците и българчите щастливо да помнят своите будите. Но възниква въпросът. Защо точно тогава се прави тази институционализация? Защо политиците се сетиха за близкото минало и потърсиха упование на бъдещето в този момент? Не, не от признание дълбока почва, повярвайте ми, а от безисходица. Само след 6 години, 3 години и 2 погрома, българското общество няма особена алтернатива. Разбито, окупирано в прекия и проносния смисъл на думата, изправено пред физическа разруха и дори гладна смърт, всички търсят някакъв нов път. Само един факт, който обяснява всичко това. Когато стават ясни параметрите на Ньойския договор, стреснето българското общество мълчаливо се събира вечерта не пред парламента, не пред двореца, а пред дома на Иван Вазов. Казват, за да потърсят упование и отговор от страна на поета, който е духовният водач на нацията. А той няма какво да каже. Стои, гледа и плаче. Плаче и гледа плачещата срещу него тълпа. И само смущено обяснява на Иван Шишманов по-късно, че май има тежък грех към народа, защото със Захари Стоянов, неговия някога си личен враг, са виновни за наложеното